Създавам пространство за своя вътрешен мир, независимо от действията на сестра ми. Показвам се с благородство и се фокусирам върху това, което наистина има значение за мен и моето дете. Освобождавам се от очакванията и приемам настоящия момент такъв, какъвто е. Аз съм силна и мога да се справя с предизвикателствата в семейните отношения с достойнство. Избирам да се фокусирам върху радостта от Коледа, дори и в малките неща. Уважавам копнежа си за връзка, като същевременно приемам реалността на нашите отношения. Освобождавам се от нуждата сестра ми да отговаря на моите очаквания и се фокусирам върху собствения си вътрешен мир. Избирам взаимодействия, които са в съзвучие с моето емоционално благополучие и нуждите на семейството ми. Донасям доброта и откритост в семейните събирания, като същевременно защитавам своите граници. Аз съм цялостна и обичана, независимо от действията или отговорите на сестра ми. Приемам сестрите си такива, каквито са, и освобождавам нуждата от повече, отколкото могат да дадат. Създавам пространство за радост и топлина в живота си, независимо от връзките си с семейството. Моето дете ще расте в свят на любов и уважение, който изграждам заедно с съпруга си. Срещите за празници са възможност за споделяне на хубави моменти, без да очаквам съвършенство. Животът ми е богат и пълен, защото избирам да се фокусирам върху това, което мога да контролирам. Намерение. Празнувай сезона. Рони, Веро, Милинка, фокусирай се върху празничния дух. Нека този период бъде за създаване на топли, радостни спомени за теб, съпруга ти и малкото бебче. Не е нужно всичко да бъде съвършено. Просто се наслади на малките значими моменти. Подхранвай връзките без напрежение.
Позволи си да се радваш на времето с племенниците и останалите членове на семейството, без да очакваш твърде много. Връзката може да бъде лека и непринудена. Не е нужно винаги да е дълбока. Нека малките моменти на смях или споделени истории бъдат достатъчни. Бъди присъстваща и автентична. Показвай се като любезната, топла версия на себе си. Не е нужда да даваш повече, отколкото можеш, или да се съобразяваш с очакванията на другите за сметка на твоите ценности. Това, което си, е напълно достатъчно. Създай позитивен тон. Имаш силата да внесеш светлина в събирането. Самото ти присъствие и топлина могат да създадат усещане за лекота и позитивност. Помисли за любящата, радостна атмосфера, в която искаш детето ти да расте, и я създай по своя начин. Приеми това, което е. Хората ще бъдат такива, каквито са, и не можеш да ги промениш. Но можеш да избираш как да реагираш. Пусни раздразнението и очакванията и вместо това избери спокойствие и благост. Така ще се почувстваш и ти по-добре. Тези събирания са само малка част от много по-голяма история. Усилията, които влагаш сега, не са само за днешния ден. Те са за това детето ти да расте, усещайки връзка със своите братовчеди, дори ако отношенията между възрастните не винаги са гладки. Правиш го не само за семейството, от което идваш, но и за семейството, което създаваш.